Мина доста време от последното ми посещение в рая. Колеги, много неща се промениха и е време да видим какво правят нашите любими райски ергени и ергенки. Много трафик. Много не знае, че съм на гости, така че много ще ги фанем неподготвени. Hello. Какво правиш? С вилиците ли ме хващаш? Да, с вилиците по баджак. Как е? Човек, как са ме нахапали комарите. Благодаря. Не се крий, Виктория. Ще хапаш? Хапнах го вече. Снимам те. Ето човека, ще зумна се, видиш отблизо. Гледай царта. Какво правиш? Не правете това вкъщи. Ти ще хапаш те след. Какво правите ви? Елачите си тука. Да. Обсъждаме фотосинтезата. Тук високо интелигентни разговори. Ама аз съм заедва жена. Ти какво си мислиш? Заедва си какво? Знаеш колко ергенки има в тази България? Само при вас да седа. Трябваше дойш, когато верно съм като селянка облечена. Това е идеята. Това е да видят хората как живееш. Как В нормалния си хабитат. Как живееш? Не е с рокли, какво ще ядеш? Това влог искам хората да разберат, че Киара загуби един бас. Какъв? Между теб и нея, спомни си там едно време. Ще завърти някой главата вътре и ще видим какво ще правиш ти. Аз не знам. Претенциозно, големи критерии. Ще си говорим пак, когато свърши цялото ти приключение. Айде да видим. Трябва да си правим нещо на бас и ще така да вървим. Айде. Какво бебета котки? Аз съм ги виждал, ма къде ти ги Не пренеси? са бебета, айде заповядай. Те пораснаха. Кажа моите покои. Покажи ми твоите покои. Обаче, че ги гониш от стаята. Да. Няма да гониш котките. Не ги гоня. Няма да гониш котките, Виктория. Само Тихомир ли? Тихомир го прави, каквото си искаш, котките няма да ги гониш. Ето е другата. Какво правиш, Боя? Хващаш тен. Добре, след малко ще дойдат турмози, кой искаш да видиш какво се вижда. Да. Много си любопитна. Ти ли си моя хост днес? Да, заповядай. Добре, че изчистих къщата днес. Светлик. Да си направя сама реклама. Виж, изхвърлихме букета на кралицата, защото нея вече я няма. Липсва ли ви кралицата? Не. Не ви липсва изобщо. Виж, ето как съм подредила днес нашата къща. Рядко ще видите в това състояние. Да, предния път, като бях тук, не беше така. Защото... Браво, Виктория. Добра домакиня. Той ги открадна. Завоюва ги. Ма виж как ме рича на арабски нощи. Нищо като дойде да мога да припадне. Той не идва. Ма тук не е лошо, верно мириш много готино. И виж ми бучето, уиски. Те си имат. Чакай, са не да турмозиш. Чакай да идва. Майцо, не са пораснали. Ли как ще не са? Вече гледат. Мяу. Палачинчо, здравей, мами. Айде стига сме турмозили, миличко. Кой чупи неща? Защо чупиш неща? Виж, тук има хубава гледка. Как си, чак, почти си? Опа. Но си ми хапване. Давай, хапаем. Да не изпак не е готова за фотосесия. Не. Колко части трябват? 3. Най-бавата. Миналия път. Стига чупи, блага. Миналия път я чаках 2 часа и половина и накрая не я снимах. Ами, снимах следващата седмица. Не разбрах, но все пак... Аз пак съм го докарал, пак мога да ви снимат. Коста. Здрасти. Добре, дошъл. Габи, не се кри от мен. Покажи се. Ще снимам гола. Не се заключвай. Какво ще правите днес? На плаж ли отидете? Да. Отиваме. Другите там ли са? Той сам гледа. Какъв Жоро? Жоро ли те кръстиха те? Не, Виктор се казва. Идвам с добри новини. Какво е това? Не, че? Теб трябва да те снима между другото фотографа. Той е тука. То трябваше вчера, ама вчера не ви беше почивен ден. Така че си измисли след малко някакво облекло. Чуваш и блага, няма да го тормозиш цял ден. Къде ще води на разходка тишно? Той не иска да спи. Мен не шпушно. Стои човек си дребне, то е колко часа е? 3 часа. Само спрям до той, като беше на Барбари и да ме не е скучно. Значи, Виктория, това звучи като твой проблем.
Поред при жената слага си мигли. Жена си слага мигли. Искаш да снимам как си слага мигли. И да идеш звър, тази ще се притесниш и дойде. Жаро! Какво бе, Вики? Накарай ми, ти ще Последен ме етаж, ходи дясна до врата. плажа. Остави човека да си дръмне. Последен етаж с ясна врата. Разбрах, че някой си слага мигли. Ти ли си тук? Не. Аз търся друг човек. Здрасти, що си тук? Аре, идвай навън. Що нямаш мигли? Слави, още малко. Много близо май си. Виж как Губих баса. изгубили баса. Обаче трябва да ми какво? Добре, ще ти измислим нещо, не се притесняй. Къде е Фифи? Фифи! Ето я. Айде тук изпратиха ме да те викам, че много си се бавил. Чух, че търсиш човек, който са мигли. Ми се покри. Трябваш си, аз за кярчето тормоз. Мигли не искам аз, благодаря ти. Моите си хубави. Да, така е. Не заслужвам Хубави са. хубави. Айде навънка долу, ти стига спа. Айде, аз не спа. Какво правиш? Женски работи. Ще скараме колата и ще ми да ръцете да видиш колко... Не. Я да е. Нямаш нито един косъм слиза. Айде, айде. Какво правиш, Красим? Мах и време да се починем малко на площата. Дремвай. Те всички ли са на този плаж? Тук няма никой. Значи сега ще ходи тормоз. Викяра ги тормози. Айде. Ти от тук шоу ли ми правиш? За шоуто се гори. Ми можеш повече ли да правиш? Да, прави повече, ето виж. Най-повече йога с орлин. Ай, направи една пански йога. Яра! Къде е Габи? Искам да знам аз дет ми се крие. Още ли е вътре? Стига бяга, тебе търся! Ела тука! Ела тука! Габриела! Защо не искаш да излезеш? Днеска ми е оф-дей! Ти дори в оф дните пак си забавна. Не е ли така? Ето виж, знаеш сега, че трябва да те намеря. Решиш Джаро. Днеска не си, Почивка от тази продукция. не си ли ми сготвила байни? Не съм. Защо? Защото те чаках предния уикенд. Бях в България. Защо не ме взе? Ти си в рая? За какво тя ходиш в България? Ела да виж Краси и Кяра. Ела да се покажа. Виж сега Краси. Давай, разкажи ми за Краси и Кяра, аз не съм ги виждал до сега. Развърля топката, гледай си. Да, разкажи, Габи. Може ли да... Кяра, разкажи как те плъзна Краси сутринта. Аз ще им да хапна. Как са те пъзнали? Нищо, просто ме плъзна, че... Сутринта си седи, чакаш да Разкажи го ти. Разказвай. Към ела само за малко. Тя беше хора в стаята и последния те видя, че трябва да така нещо за 5 минути. Слиза, прави аз викам, седния на стол. Вече че прави. Тя сяда и викам. Ама си сменила решението и към ще се връща. Да. Тя бяла се Знам, тя ми разказа, говори, аз си казвам също еми. Трябва да ти кажа нещо, тя да с мене във вана отвънка. И тя... Всички ме бъзикате направо. Да не се обърне по-очинката. Мен телешко ми липса много. И болонезе. Всичко си имаш. Това. по мен. Браво, как? Тръгнахме ли на обиколка? Тръгваме да търсим още хора да тормозим. Да ни гледат хората. Ето го, виждат ни хората. И даже фейстрак има, ама то само мене лови, тебе не те лови. Много вземаш кадъра. Те участниците още не се знае кой ще се впие. Ще има ли проникване, няма ли да има проникване. Имаме си фитнес вече. Ти знаеш. Не? Ми ето. Пак ще се препи. Зле, и си гледаш към морето. Така. Хората ще кажат какво се облепила. Ама да ми е хубав носа. Ни Играта. модели лайфстайла. Ходиш по плажа и търсиш хората. Там има някой, аз виждам. Ама дано да ги хващаме в неудобни пози. Нека бе. Кажем истинския живот в рая. Истинския живот в рая е сутрин ставам в 9:30 най-късно.
Между 8 и 9 и половина правя закуска за повече хора палачинки. Днес направих на Тихомир яйца, защото снощи ми даде роза и искаше днес за закуска да получи знак на благодарност. И чиста къщата и се почва моя ден. Ние ги изненадахме, издебнахме ги. Нищо е Петър и без това трябва снимки да му се правят. Кечот, нали, актьор, трябва да му повече. Виж как са се скрили тук под едно... Малко прилича на кенеф такъв външен, няма как да... Господина с... Да бе, аз кой да дойда тук, вие сте тук сте. Ние сме се сраснали вече Да. с Това шезлонга. е, че... Сложите мекичко. Ние обичаме на твърдо. Си не се крий, хубава си. Хубава си, спокойно. Ето виж, отгоре те снимам да не се виж. Ако искаш, мога само краката да снимам, не искаш. Ето виж, сега ти снимам само краката, мога да говориш, няма лице в кадър. Аз нямам какво да кажа. Как така нямаш какво да кажеш? Какво си говорите? Чакай, Пешо. Философстваме над живота. На какви те? За любовта, за бъдещето, за работа, за Уж ли ме са? изкуство. Абе какво изкуство? За какво изкуство си говорите? Аз съм театрален актьор, Така. разправям как се случват нещата в театъра. Добре, повярвах ти, не ме лъжеш, чакай, че се появи лицето. Къде да не оплашим хората. Може да я снимаш как ще си топи Чакай, главата. аз ще снимам да видя това е мръно, си изглежда супер, не иска да снимам. От настройките. Не е толкова лесно, колкото си мислиш. Толкова лесно е. И аз имам такава. Добре, сега след малко ще го... Толкова. Обаче знаеш как ти спират нещата. Да, защото ми я разучила. Да оставим тук, че почеха да се натискат, да оставим на Хората мира. идват на почивния си ден. Давай ме да ме видят хората. Идват почивния си ден на плажа, за да правят джиджи-биджи. Така ли, брат? Да, защото тук няма камери. Сега да не фанем някой джиджибич. Ние хванеме сега. Какво дойде? Зумния де. Да, дигитален зум не става хубаво. Виж, втория нищо не разбираш от тази камера, както си мислим. Аз ви снимах вече не искам да ви снимам. Искам да ви оставя да си джиджибичетате. Я разопей, имам си гадже. Давай, ама по твоя начин трябва и да го изиграш. Аз съм ти гледал сторите. Тикток гърми, знаем всички. С участията ти. Грациас, приятно. Чао. Чао. Оп, така. Виж, пак Продължаваме. се пред камерата. Знаеш, има шанс всичките тия кадри да не стават за нищо заради вятъра. Най-вероятно. Чакай тук да ги снимам тия, че се разхождат двамата заедно и почивния ден, някой да не каже, че са брак по сметка. Ето ги там. Брак по сметка. Да. Така му завикам аз. Оба. Що, има ли такива според тебе? Моето мнение може да го видите в надкаста, който върви в момента, в YouTube. Да се абонирате за канала на Слави Тожаров. Точно така. Точно така, браво, Виктория. Ще снимам още влоговете. Какво видите там? Най-вероятно Денис и Виктор. Кой не съм видял? Някой изпускам. Натали и Орлина Матео отидаха на някъде. Как така са отишли някъде? Тук някъде са по плажа сега, мога да са храстите, как да ти го обясна? Джиджи биджи. Какво викаш, как върви твоя ден, правиш закуска и после... Правя закуска, дразна се с Тихомир, джавкаме се като кучето и котката. После се сърдим, другата половина от деня, после не си говорим. Следващата половина от деня, накрая вече си говорим и сме си легнали. Бе, Всеки в стаята си. Кажеш. Че вие сте каджена двойка, аз така го разбирам. Не сме каджена двойка. Това звучи точно каджена двойка. Сутрин закусваме заедно, после обядваме, после се караме, после не си говориме, после пак си говориме и после си лягаме. Аз не съм бил женен, но хората, които са, могат да кажат дали това звучи каджена двойка или не. Как така? Еднакво. Да. Да, приятели. Ами аз търсих Орлина Натя, но ето пак при вас. Аз съм Орлин. Те си скриха страстите. Да, Виктория каза, че правят джиджи-биджи в хрестите. Там има едно местенце, се е заплуло и се върти. Сега ще направят топ кадър. Ето тук клю за тях и ето вите. Директно са си тръгнали, ето да го правят да минават за България. България е в една посока, обаче объркате се. Ето махнах фейстрак, само така че аз го махнах, Виктория изобщо нямаше представа откъде какво се прави. Аз ще подаря едно рапанче, за спомен от мен. Ще го приемаш ли това рапанче от Приемам мен? това рапанче от теб.
и да ходим да търсим хора. Може да будим спящите. Не, няма будим кое. Аре бе, да Абе, направим няма. някакъв пранк. Що си зла? Добре, виж какво си намерих, докато ти снимаше Криси и Петър. Камък сърце. То е криво това. Еми то моето е криво. Сега мога да кажеш, че е и задник това камък. Той е за всичко това. Да. Въпрос на въображение и гледна точка. Те по принцип тази форма на сърцето се спекулира, че е такава, защото изобразява човешкия задник, което всъщност привлича хората. Аха. Тоест, всеки те използва и после... Не, хората обичат дупата и затова символ на любов е дупата. Защото то не прилича на сърце. На истинско човешко сърце. Това е така. Питай ChatGPT. Защо? Какво пречи и двете да обичаш? Не знам, защото има хора, които са томани и дупамани. И двете обичаш. Ето, всички свободни, хубави до 5 гърди да пишат на Тоджаров. Да. Аз не спирам да бобота по цял ден. Защо не спираш да го водиш по цял ден? Ами, защото ми е скучно. Липсва ми музиката, липсва ми уиски и трябва да си намирам алтернативи. Голямо мрънкане. Де Тоджаров. Тук си правят шоу най-гледаното нещо в България. Всички ги гледат, гърмат, коментират. Не, аз скучно било. Двойната ергенка Виктория. Двойната ергенка. Или двойна ергенка си. Да. Веднъж в Рая и веднъж в... При Алек. При Алек как беше? Е, само ергена. Да бе, ма, тук е Грешния Рая. избор. Беше ли го харесала точности? Да, наистина го бях харесала. Ето виж, Гала почна тя да ме търси вече. Тоджаров. Мен ли търсиш? Търсим хора, дето правят джиджи-биджи. Да? Няма такива. Ти пак много знаеш. Къде са Орлини Нати? Ай, тя вече правят секс, много ми е скучно на мене. Кажи го на Тоджаров. Пърки, аз не го виж. Някой вярва ли го е това? Не. Дай да прави сърце. Страшни комбинации. Някой мислил ли си, че това е възможно? Тръгнахме на скандално, вече сме на любов. Чак любов първи не. Данък спокойствие сме. Тук е това бар, ползвате ли? Ползваме го, онзи ден играхме игра на него. Това няма игра, ползвате ли? Не. Чакай да мина пред вратата. Отвори вратата на рая. Вратата на Чакай, Рая. аз ще ти я отворя, тук виж срещнеш своята любима. И се едно съм във Ватикана. Какво правиш? Снимаме. Има ли какво да снимаш? Дали има какво да снимам? Доволен ли си от него? Много. Шоу лъжиш са хората. Там моделът е готов за снимки. За нови хедшотс. Само да богне едно зарежащо обядче. Малко да заредиме тук. Тук е джиджи-биджитата. Откъде се появихте ви? От кой храст? Ние бяхме горе през цялото време. Да, така ще кажеш. Кой храст си криете вие? Какви неща правите? Бяхме по плажа, говорихме си. Изобщо не ви вярвам. Ама изобщо не ви вярвам. Ама ние сте толкова невинни. Да. Най-тихите тук Гад измамниците. не може да подозирате нищо. Я изпей нещо. Разбрах, че много добре пееш. Да, значи и за розовата пантера. Не. О, тигре. Нямаш ли пари? Ма ти танцувай, нали с танцор, какви си тия... Всякавица не. Ало, като И- ти и- пари и- толкова. Не, вече само в залата. На открито не танцуваш? Абе дайте съберете ли я- с нети тук 200-300 лева да ще ви ударим едно шоу. Ти 300 лева ли ни продаваш? Петри. Ма що бе? Това са си Толкова пари. ефтино ли Ма става? те са бедняци тия хора. Какви 300 лея? Кой има 300 лея? Абе, тук само за са цигари, милионери, тук за човек, цигари ще се прави. бедняци. Абе мани тия милионери на Монополи, бе, бега от тук. За цигари. Аз ви казвам, че сме в затвора, вие не вярвате. То в затвора е също. Вие така, за той докато си пие бяло вин, само измамници. Ами аз? Ти? Ти? Не че. виждаш ли орелчето на главата? Къде? Ха. Виждам тук Добре, очите рокче. са най-опасни. Виждам рокче. Много си лош. Ето го е Краси. Алвин Клейн. Тихо. Чакай. То се, ето, вижда се. Къде се снимаш? Ето го е Калян. Във Враца отишла една Айде, един вид. да си една жена, че абе, мъжо, на комшиката купиха чанта на гиванчи, бе, на гиванчи. Да. Аз искам на гиванчи чанта. На гиванчи. Чакай сега един тур ще направим. Айде до втория етаж. Да, аз съм блогърка. Ето го е Калян. Щом сяди и мързи, представяш ли си тогава?
Аз съм влогърка. Айде сега. Един румтур. Това е влог от Габи. Уейт, сега ще ме видите. Ето. Ето го Орлин. Опа! Той ни води йогата вчера, кажи Орлине. Да, така беше. Добре ли се Габи справи? е най-добрата ми ученичка. Най-бърз се справи. И жена му беше спокойна, нали? Да. Не е от ревнивите. Къде са ни котенцата? Котенцата е тук. Я покажи. Елате да видите. Ето мама котка. Ето мама котачка. Тя роди. Да. И бибитата. Ето е толкова тъмно. Ето да си ги видиш. Моли. Виж я. Майчинка. Това е нашето Рони. Защото е ронеста. Whatever that means. Едното котенце е точко. Точко. Другото е дълбочко. Айде сега. Ето го и Тоджаров. Айде сега. Близ въпроси с Тоджаров. Водещ Габи. Така, моята рубрика, не че съм клюкарка, само питам. Говори се запис. Be my lady. Натиснала съм 2 минути И даже. моя коктейл. Be my guest. Така, Тоджаров. Я там ще ни снимам. Не изглеждам добре си. Изядохме 1000 мухи. Какво искаш да правиш с мен? Искам да те питам сега с влог върху твое име. Ще го качиш? Да. Чукни 5, добре. 10 въпроса с Слави Тоджаров и Габи Ц. Кой ти е любимият цвят? Сини. Кое ти е любимото място, на което си бил някога, някаква дестинация? Тайланд. Добре, готино. Обичаш море или планина? Море. Добре, филм или сериал? Сериал. Домашно или в ресторант? Домашно. Някакво малко капанче с приятели или някаква голяма дискотека? О, не, нищо голямо. Аз съм по Капанчетата. уединените местенци. Добре, я да видим сега Варна или Бургас. Не, тук ще ме намразите, те са ми еднакви, ако трябва да съм че. Добре, Пловдив или София? София. Стига, Пловдив е много хубаво. Да, ма Пловдив е много В хубаво. Пловдив, ама София е по-хубаво. Добре, ще ми дойдеш ли на гости в Пловдив? Ти ще ми дойдеш на гости в София. Да. Значи, Стискаме ли ще си ръцете? Айде. Айде. Свърши блица, съжалявам. Чао! Какво ще ми покажеш? Да видим дали е нещо, което не съм виждал. Място, което още първи път в града, в който стъпих в моята стая, си го открих. И това е тайното ми къщи, което е забранено по принцип да бъдем там. Ето тук имаме забраненото ми място, където се качваме. Сега ще ме караш аз Да. с теб. Еми, Вземи да. камерата. Да, ето сега да видите как го вандалстваме. Няма да се пребиеш, вярвам в теб. Не се пребих. Виждаме всичко отгоре. Много е яко. Браво, Нати. Това е нашето тайно кътче с Орлин, където ние се крием от всички камери. Ето къде сте били вие. Да. Какво правят джиджибличи? На рождения ми ден, точно на това място, тук си бяхме сложили, понеже ние нямаме торта и нямаме някакви такива неща. Той беше дошъл точно в 00 часа с един шоколад и една свещичка, защото шоколада е единството, което може да ми донесе. И застанахме и си лежахме тук под звездите и си говорихме и си гледахме небето. Така че, да, беше брутално. Пак е нещо. Затваряме. Мяу. Още ли снимаш? Да, да те тормозя. Защо ме тормозиш? Аз трябва да те тормозя. Научи ли как работи? Не работи така, аз го тормозя, не той мен. Как се прави стори? В 3 стъпки. Рио. Как се прави селфи в 3 стъпки? Една стъпка. Ти точно избра деня, дето аз съм без грим. Бе, голем прес. Хубава работа. Кифлата в мен се събуди. Кифли. Аз говорих за теб. За мен. Аз съм без грим винаги. Също ще злъх, когато съм преди обед, не съм без грим. Ще го кътна. Срамота, Съм срамота. монтьор на това видео, мога да го Добре. кътна. Слизаме ли долу? Слизаме, да. Ма няма снимам как слизам, защото ще се преби. Аз толкова пъти вече съм минавала този терен, че няма как да се пребига. Ще има, аз не съм. Трябва ли ти помощ? Да. Това цялото, тая тук секция цялата. Филип, стига да се оплаква, идва и тръгваме си. Айде. Просто здраве да ви давам. Живи и здрави, забавляйте се до следващия път. Чао!